Британската економика навлиза в добро състояние в процеса по стартиране на преговорите за Брекзит, твърдят анализатори на пазарите. Но ситуацията може да се промени, предупреждават те. Всичко зависи как ще се развият преговорите между европейските лидери и британското правителство в следващите две години. Скок в неизвестното, който вещае много рискове за економическото развитие, търговията, финансовите услуги и чуждестранните инвестиции. Така определят някои турбуленцията, която ще последва за Обединеното кралство. При старта на Брекзит се намираме в добра позиция. Растежът е силен, нивото на безработицата е ниско, растежът на заплатите е постоянен, но това са неща, които се случват по целия свят. Инфлацията върви нагоре, но тази тенденция също се наблюдава по света, така че няма нищо различно. Икономически сме стъпили на солидна основа, но все още не знаем какво ще донесе евентуална сделка на по-късен етап. Възможни са сериозни сатресения. След като Тереза Мей задейства член 50 от договора за Европейския съюз, страната пое курс към тежки преговори за бъдещите си отношения с 27 членния блок. Производството на автомобили в Великобритания е отбелязало ръст с 8% през февруари до най-високото си ниво в последните 17 години, като силният износ компенсира спада във вътрешното търсене, обяви обществото на автомобилните производители и търговци. 15% спад на британския паунд спрямо еврото от вота за излизане от Европейския съюз през юни миналата година. Помогна британският износ да стане по-ефтин за чуждестранните купувачи, въпреки че доведе до ръст в цените на внасените от континента авточасти за сгубяваните в Обединеното кралство леки автомобили. Британската автомобилна индустрия, която има предимно чужди собственици, подкрепеше оставането в Европейския съюз и сега с основание се притеснява за възможния край на освободения от тарифи бизнес с Европа, нения най-голям експортен пазар.